Миналият понеделник срещнах аз момче. От Перник. Той ми каза, ти ще бъдеш моята бройка, качвай се в голфа двойка. Приютих го в задния си двор, а той провикна се: напред, миньор! Във вторник, в претъпкана маршрутка, млад мъж почеса. Айде де! Айде де! Глава. Но за да запазя рима, не бе един, а бяха трима. И казах им, ще бъда вашата Фейсбук ферма. И цялата полейте ме с... Не! Пестициди. Какво не? Пестициди. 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 А в сряда срещнах се с Бъчваров Ути. Казах му, ела да видиш моето кухненско боксче. Яла сега прикакай, размахай си черпака, сетне ръжейки си праза, Ути притеснено каза: май вони на загоряло, ръкохватките къде са? Стига квичи на умряло, загорялата е деса. Я не дей, я не дей, я не дей се туткай, утка, а разцепвай моята Слежете червена сделка. точка. Ако го кажа с подка, няма нужда от, нали? Не. Давам ти още един стих. За четвъртък. За четвъртия. В четвъртък там, край... В четвъртък, аз чух четвъртия. В четвъртък. Четвъртия... Разбра го, да. Е осми. Да. В четвъртък там, край Промахона, яко тресна ме нагона. Гръцки фермер, ясо паликари, по цистита ме опари. Вау! С трактора си на ораме, безпощадно той вършаме. И редяхме тур след тур върху огромния му трактор. А накрай със сетни сили казах: откъде си, мили? А пък гръкът почернял ми каза: от Сенегал съм аз. В петък на майора Костов казах му на обръщалото под моста: хайде бързо ти, майоре, покачиме си отгоре. Чух, че бил си катът жия, да ти врътна ли с ръка винетка? Докато редят и строфи, ти рисувай катастрофи. Блъскай ме като джигит в спирка, а аз ще ти направя... Не. Да, акт.